Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Аз съм Весела Кънчева. В предаването днес ще има хубави песни и танци. Подготвили сме и среща в студиото, така че какво повече може да иска човек, но всичко по реда си. Започваме сега с кратък анонс на днешната ни среща. Първи в това издание на Балкан Фолк ще танцуват представителите на фолклорен танцов ансамбъл Загоровче, град Септември. След тях ще ви представим фолклорна група Шанс от град Русе, а малко по-късно и смесената фолклорна група на село Радиево, община Димитровград. Днес в студиото ще имаме среща и с ръководителя на Великотърновския танцов клуб Плетеница Николай Корчев. В края на Балкан Фолк очаквайте и припомненето на четирите песни от класацията Песен на месец май. След видеоанонса на днешното предаване, сега започваме с една хубава българска реченица в изпълнение на фолклорен танцов ансамбъл Загоровче от град Септември. Вие също може да потропате вкъщи, ако сърцето ви заиграе, разбира се.
Продължаваме с изпълнение на фолклорна група Шанс от град Русе. Съставът също бе сред отличените в Черноморския събор, който се проведе през миналата година. Ръководител на формацията е господин Ненко Христов. Съм Ненко Мицов Христов от Русе. Състава в този си вид съществува от една година и ние сме към едно сдружение на хора с увреждания. Те по-точно са две. Едното е Шанс за всички, другото е Свят за всички. И условията, които ни създават председателите на двете сдружения, госпожа Атанасова, Радка Атанасова и господин Павлов, най-вече разбирането от тяхна страна и голямото желание да има стабилен състав, който да се представя, и неуморния труд на хората, които въпреки затрудненото си положение са редовни, точни на репетиции. Какъв репертуар представихте на сцената? Ами, направихме една от тези Ями излезте българи патриотична песен. След това направихме едно от много актуалните за напускането на България, Кътче от рая е България. И накрая направихме Клетва за вярност и на хороводна песен, по-оптимистично да завършим.
След срещата ни с представителите на град Русе, сега оставаме на сцените на Черноморски събор Еврофолк, но ще отидем в Китен, за да се насладим на изпълнението на един състав от село Радиево, община Димитровград. Танка Митева работи с формацията, която спечели първа награда Златен Орфей. Гледайте ги! Казвам се Танка Митева от село Радиево. Ръководя от 1996 година певческия състав с смесения, а от 2001 година създадохме и мъжки състав. Как се постига това качество на изпълненията? Ами, ние сме самодейци. Не можем да правим подбор на хората, които участват. Просто който желая, участва в групата. И в резултат на много труд, много репетиции и с помощта на нашия прекрасен музикант Пенчо Пенев постигаме добри резултати. И разбира се, имаме подкрепата винаги на читалищното настоятелство в лицето на нашия председател Бончо Димитров. А какъв репертуар изпълнихте днес? Ами днеска изпълнихме 3 песни с смесената група и 2 песни с мъжката. Мъжката група изпяха Ангел Войвода и Хайде Макалъм Калино, а смесената група изпяха Питат ме мамо в селото, Мари Тодоро и Знай Радя, Знай Любе. Много труд полага групата и съм им благодарна също на всички самодейци. Някои от тях са по-възрастни, други са, както и аз съм, нали, от по-възрастните, най-възрастните дори в колектива. Имаме и млади момичета, които се включват също и в резултат на съвестно изпълнение от тяхна страна, на много полагане на труд, се постигат резултати. Радвам се така, че ръководителът на мъжката и женската и смесената фолклорна група Танка Митева беше още преди 2 години оценена от Черноморския еврофолк като маестро. Колектива така с желание, нали, изпълнява фолклорната програма. Разбира се, насякъде е трудно, както и на другите читалища, така и на нас, но се стремиме така да обедняваме, да създаваме колектив и да постигаме резултати. Oh.
вечера ще да дойде, на баща Гюзе оседяка. Фолк продължава. До тук в предаването ви представихме състави от Септември, Русе и Радиево. Сега ни предстои среща с един млад великотърновец, ръководител на танцов клуб Плетеница, господин Николай Корчев. Здравейте и добре дошли в студиото на Балкан Фолк. Как сте? Здравейте, чувствам се прекрасно. Много ми е удобно креслото. Благодаря за поканата. И можем да започваме разговора. Добре. Поводът за вашето гостуване днес е една много хубава идея. Доколкото разбирам, все още тя е в проект, но на път да се осъществи. Става дума, уважаеми зрители, за онлайн учебник по фолклор за българите в чужбина. Как възникна тази идея и кои са вашите съмишленици в осъществяването ѝ? Това е един много голям проблем, според мен. Българите, живеещи в чужбина. Те са между 8 и 9 милиона българи, които живеят в чужбина, по последни статистики, които, когато напуснат нашите граници, сме свидетели на много български училища и български сдружения в чужбина, където хората се събират, за да могат да спазват традициите си. Идеята за онлайн учебника по фолклор излезе точно поради тази причина, за да можем да помогнем на нашите сънародници извън граница, като им предоставим много информация на едно място, лесно смилаема, ако мога така да кажа, включваща всички звена на фолклора. Предаването ни подкрепя тази идея и именно за това днес даваме трибуна и на нейното популяризиране. Приветстваме такива инициативи, но разкажете повече какво ще включва този учебник, как ще се разпространява, как ще достига до българите в чужбина, щом е онлайн, той би трябвало да е достъпен и за всички сънародници тук. Разбира се, той е насочен предимно към българите, живеещи в чужбина, тъй като ще бъде преведен на 4 езика. Разбира се, това ще бъдат английски, испански, немски и японски. Японския го включваме, защото японците имат така афинитет към България заради киселото мляко и не само киселото мляко. Разбира се, как ще го разпространяваме? Ще се свържим с... Ние вече сме в връзка с българските общности в чужбина. Една от най-големите български общности в чужбина, тя е в Германия. Учебникът ще включва както български народни танци, така националните костюми, които са на наша гордост, народното пеене, народните инструменти,
диалекти, също така кухнята на българина, според зависи в коя фолклорна област е, тъй като знаем, че има много голяма разлика между Северна България и Пирин долу. Разликата е огромна и в храни, и в диалекти, и в облекло. По този начин ли ще бъде структурирано? Отделните етнографски области, да. С танците, с носиите? Да, представяме си една България с 6 фолклорни области и във всяка фолклорна област, де-факто това ще бъде изображението, така си го представяме като карта на България и всяка фолклорна област. Като се кликне върху нея, точно така ще отваряме и отиваме в Северняшка етнографска област. Оттам можем да си изберем пеене, танци, тези неща, които изредих. Също така ще направим и карта на фестивалите в България, и национални, и международни фестивали, за да може нашите потребители да се свързват лесно с организатори на фестивала и на фестивалите и така, просто за едно удобство. А ще привлечете ли специалисти и кои евентуално на този учебник? Кога да го очакваме във времето? Това е един доста голям проект. Може би давам си максимум около 6-7 месеца до завършване на всичко. Да, ще привлечем. Ние вече привлякохме специалисти, като започнем професор доктор Антон Андонов, завеждащ катедра хореография в Академията за музикално танцово изобразително изкуство град Пловдив. Антуанета Асенова, която е преподавател в Национално училище за танцово изкуство град София. Тя е много така интересна личност, тъй като има и опит и в администрация, и в художествена творческа дейност. Професор Николай Нанков, водим преговори с него, етнолог. Ще бъдат доказани имена в сферата на фолклора, за да може наистина информацията, която предоставим, да бъде актуална. Също така доктор Зоя Микова, която също е преподавател в Академията за музикално танцово изобразително изкуство. Ще се постараем наистина информацията да бъде достоверна, не просто написано нещо, което на нас ни е харесало. Участвате и в друг иновативен проект, свързан с танците. Николай, разкажете ни повече и за него. Да, това е един танцов пъзел. Така започнахме в началото, който се превърна в нещо много по-голямо от просто един танцов пъзел, който е семейна игра. Графично изобразяване на стъпките на българските народни хора, показани в кръг, и това каква магия създаваме, когато танцуваме. Направихме една голяма пътуваща изложба в цялата страна, която беше озаглавена по стъпките на българските народни хора тире хора. Нали, което... Да, това е много интересен проект също, по който имам удоволствието да бъда част от екипа на проекта. Магия за какво са танците? Магия за душата. Магия за душата. Всеки един танцуващ човек, без значение дали са народни танци или каквито и да са, той изглежда много щастлив, много по-млад, много по-жизнен, защото представете си една бутилка вода, която е затворена и просто стои на един раф, тя започва да става тинеста. И една друга, която всеки ден се клати. Това е клатещата бутилка е танцора. Тя винаги е свежа, защото няма застояване на едно място. За това ли създаде фолклорен клуб Плетеница? Разкажи ни повече за него. Колко души играят? Фулклорен танцов клуб. Защо Плетеница? Фулклорен танцов клуб Плетеница. Така аз съм много щастлив, защото съм на 23 години, а детето ми е на 3 години. Детето ми е Плетеница, разбира се. Започнахме много на майтап и много на шега с 7 човека. Година и 3 месеца се танцувахме 7 човека, забавлявахме се. Мечтахме си да станем 15, нали, за да сме по-компактни, така да има повече хора на хорото. Но към момента, вече 2 години след тези години и 3 месеца, Плетеница наброява над 180 души. Разделени са в 3 групи. Танцуваме хора от всяка етнографска област на България. Плетеница. Защо Плетеница? Защото в един клуб идват хора с различни професии, различни личности. И става една
плетеница от емоции, от чувства, от темпераменти, от абсолютно всичко. Отстъпки. Отстъпки, разбира се. Плетеница е клуб с така не много голяма история, нали, но я градим и изтъпваме малко по малко. С какво сте по-различни от останалите? Има ли нещо по-различно в самата ви дейност? Стараем се да всичко да го правим с каузата. Всяко едно наше участие, първата награда, която спечелихме, дарихме благотворително. Всяко едно нещо, което правим, да бъде наистина с кауза. Засадихме дърво заедно, всички хора. Нещото, което ни отличава от останалите клубове в града, е може би така наречените хоротеки, семинар, които правим в града, с специални гост-лектори. Каним доказаните имена в танцовия фолклор на България да бъдат наши преподаватели за една вечер. Като това са отворени събития за всички танцуващи хора в града. Искаме да има отворен клубен живот. Млади, възрастни, по професия, какви са хората, които членуват, само българи ли са? Започна отзад напред, не са само българи. В началото на сезона, който започна октомври месец, при нас се присъедини японката Кейко Окада. Имаме една молдовка Саша, един сириец с български корени, украинка. Сигурно изпускам някой, съжалявам, но просто ето това е плетеница, че ние смесихме много така чувствата си и аз ги приемам всички, като няма българи ни чужденец, ние всички сме едно в нашия клуб. А имате ли си ваш девиз, визитка, нещо, мото, което ви ходи? Имаме и девиз, имаме и визитка. Девиза ни е танц и емоция, защото танца наистина е емоция. Визитката така разпознаваем и станахме вече на местата, на които сме били. С едно наше любимо хоро, показано ни от Антуанета Сенова, тук в Велико Търново, което е пиринско хоро, гинка, с авторска музика, авторско пеене, изцяло авторско, но автентично хоро. И това е нашата визитка, винаги го играем, настръхвайки. Общо взето, преди да излезем на участие, винаги се събираме и си казваме, хайде сега да изиграем една гинка, за да оберем всички странични неща около нас. Това ни е като молитва. Благодаря ви, господин Корчев, за този увлекателен разговор. Искрено пожелавам успехи и на клуб Плетеница, и на идеята за онлайн учебника, от който ще се възползват, надявам се, не само българите по света, но и тези малко, които останаха тук в България. Ще се радваме в най-скоро време да ни гостувате отново и да ни разкажете докъде е стигнала идеята за учебника. Успех! Благодаря! Предстои провеждането на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофол. От 9 до 19 май 2019 година Старопрестолно Велико Търново ще даде възможност за творческа изява на най-добрите певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно музикално и словесно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 4-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте!
Стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец май. Гледайте и слушайте внимателно. Пришим свила Коприна. Приятели, това е всичко за днешната ни среща. Може да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.